Среща на ръководителя на представителството на Европейската комисия в България, господин Огнян Златев, с ученици и учители от професионалната гимназия по икономика Иван Илиев се проведе в училището днес. Темата на срещата бе Европейски предизвикателства или какво говори Европейският съюз на младите хора. Приветствие към учениците от професионалната гимназия по икономика отправи Красимира Хаджикосева, ръководител на Европейски информационен център Европа директно Благоевград. Това е господин Златев, който ръководи представителството на Европейската комисия за България. Имаме честа да направим тази среща, разговор с него. А тази мила наша гостенка е госпожа Хаджикосева, която управлява Европейския център, информационен център в Благоевград, чиято цел е да помага на младите хора да се запознае в по-голяма степен с Европейския съюз, възможностите, които той ни дава на нашата държава и граждани, на младите хора като перспективи, възможности за изява, развитие и едно по-добро бъдеще. Темата ни днес е какво говори европейски предизвикателства или какво говори Европейския съюз на младите хора. От моят опит до сега 10 години, откакто сме в Европейския съюз, имам наблюдение, че хората знаят много различни неща за Европейския съюз. В зависимост от това, което са прочели или чули по телевизия, радио или това, което си говорят приятели и роднини вкъщи. И като изключим моето лично желание хората да знаят повече за голямата идея Европейски съюз, това е нещо съвсем нормално. Защото Европейският съюз е контекстът, в който ние живеем, средата, в която живеем, буквално плочките, по които ходим, може би тази дограма в училището, басейна, в който плуваме, или залата, в която слушаме концерти. Така Краси очерта голямата картина, каза за така важността на това, което ни предстои до година, за това, че така благодарение на Европейския съюз имаме всички страшно много възможности. Може би трябва да кажем, че със сигурност за вас, пък и за една част от, да кажем, вашите родители и близки, това всичко, на което се радваме като възможности, произтичащо от факта, че сме държава членка на Европейския съюз, ние го приемаме за даденост и всъщност не си даваме сметка, т.е. вие няма как да си дадете сметка, просто защото сте много млади, но може би трябва да се сещаме от време на време, всъщност, как се е стигнало до това и с цената на какво е било постигнато именно създаването и развитието на Европейския съюз в вида, в който го виждаме днес и в който живеем. Безкрайно важно е именно точно това, че ние сме един съюз на демократични ценности, един съюз, в който решенията се взимат по демократичен начин. Не се взимат еднолично и не се налагат еднолично. Това е нещото, което ни отличава от доста други съюзи или други велики сили. И нещо, с което всъщност, за което много ни завиждат. Също така, говорейки си за големите предизвикателства, пред които сме изправени, и това, че до година ще бъдем с една държава членка по-малко, там има и едни други парадокси. Например, гледайки така, ако внимателно разгледаме социологията на референдума, който се проведе в Великобритания преди 2 години, ще видите, например, че точно в регионите в Великобритания, които са така получавали най-големи ползи от членството на Великобритания в Европейския съюз, т.е. това са най-различни пари за развитие на дадена индустрия или за научни изследвания и така нататък, точно в тези региони са получени най-високите резултати в подкрепа на Брекзита. Т.е. никой не може да обясни това парадокс. Как така аджебът и от една страна получаваш всякакви ползи, пък от друга страна излизаш и гласуваш против. Но това е, нали, не е нашата задача сега да разсъждаваме защо се е стигнало до там. Нашата задача е, че след като имаме ето едно такова развитие, ние трябва да намерим начин как да се справим с него. И знаете, че всяка година американският президент произнася една своя реч, която се казва реч за състоянието на Съюза, и по същия начин от 5 години насам председател на Европейската комисия всяка година произнася също така една реч, която се казва реч за състоянието на Съюза. И ако мога да използвам така, ми бъде позволено да направя тази аналогия,
Там обикновено първото изречение в речта на американския президент е, че състоянието на Съюза е добро. Така че аз също мога да заявя най-отговорно, че състоянието на Европейския съюз е добро. Независимо от това какво може да прочетете или какво ще ви кажат, в момента Европейския съюз е в най-доброто си икономическо положение от самото си създаване. Имаме най-ниската възможна безработица, най-високия ръст икономически, ръст на производителността. Говоря като цяло, Европейския съюз се справи в последните няколко години, се справи с, мисля, че бяха някой ги беше изслял 11 или 13 доста сериозни кризи, които засягаха пряко живота на над 500 милиона европейци. Като започнем с най-тежката икономическа криза след края на голямата депресия, края на 20-30 години на миналия век, мигрантската криза, кризата в Гърция с еврото, все такива удари, които понесахме, с които ако бяхме, т.е. с които нито една индивидуална държава, взета сама по себе си, нямаше да може да се справи, ако тя не беше част от голямото семейство, наречено Европейския съюз. Естествено, когато Европейския съюз е създаван, веднага след изобщо идеята, концепцията за Европейския съюз така е, се е материализирала след края на Втората световна война, едва ли дори в най-смелите си мечти тогавашните бащи-основатели на Европейския съюз си представяли как той ще изглежда днес, 70 години по-късно, когато сме в момента все още 28 държави членки, заемаме почти цялата територия на Европейския съюз, на континента Европа, имаме най-големия пазар с отворени граници вътре помежду си, без митнически ограничения, свободно движение на хора, стоки, капитали и услуги. Всичко това, може би те са го виждали като някакси така пожелателно или утопично, но в днешно време е реалност.